децата и корена. Слави Радев, човек с душа голяма, до него аз и я. Любов без измама, през бури минаха, но ръка за ръка пазят дома си, като свята земя. А в очите им греят две звезди добри, Станислав и Никола, мечти, съдби, детски смях по двора, ехти всеки ден. Това е богатство, по-скъпо от мен. Семейството е сила, семейството е храм. Когато сте заедно, не ви е нужен план. Любовта ви топли и в най-студената нощ. А дядо Георги е коренът с мощ. Той е мъдрост, той е рамо, той е старият дъб, пазил всички с труд и скоро в български гръб. И когато се събирате под една светлина, дори Бог се усмихва отгоре в нощта. Годините минават, но спомена стои, всяка снимка вкъщи тихо говори за обич, за прошка, за хляб на маса, за истински хора с чиста душа. Изпраща този поздрав с чест за хора, които заслужават респект. Не златото струва, не колите, не власт, а кой ще остане до теб в труден час. Слави, Асия, Станислав Никола и най-важният човек, дядо Георги. пазете се И никога не губете това, което днес ви прави семейство.